Искам да обезглавя с много любов Миглена, защото смятам, че тя е доста прикрита. Това се личи първо по личното пространство, което тя е пожелала, за да се отдели от другите. Миглена е един от най-опасните за мен играчи в къщата. Тя е отличен психолог. Също така забелязах, че много старателно ме наблюдава, изучава. Имахме с нея така доста разговори, обменихме много въпроси, много мисли. Очаквам много сериозни провокации от нея. Сигурен съм, че и тя ми е дигнала мерника. Убеден съм. И се страхувам от нея. Кой е първият съквартирант, когато предлагаш за изгонване? Какви са твоите реални и искрени мотиви за това? Първата ми номинация без капка съмнение номинирам Миглена. Присъствието и в къщата ме натоварва изключително много и предпочитам да не живея с нея под един покрив. Тя е всичко друго, но не е искрена, не е лична. Разхожда се из къщата с бутилката си минерална вода като надзирател и от време на време в ситуации, в които всички сме напрегнати и разстроени, от някъде се чува истеричния смях, който ме донатоварва. Грозно впечатление прави навлизането и в физически аспект в личното пространство на момчетата в къщата. Да речем, пита Явор, смени ли си батериите? Взели си батериите? Да. Смени ли ги? Да. Не си ги сменил? Тези не са. Тези май са твоите. Ма сега ти ще ми кажеш на мен, аз съм свърнил облетелите или ти знаеш по-добре от мен. Колко пъти ще ме питаш? Един път, втори път. Дай, пробай трети. Да, ти си. Пробваме трети. Хъпни си сега това бомбонче. Не искам. Не искам да влязете ми в личното пространство. Ела да ти я сложа. Ела. Не. Не, бе. Ела ти я сложа в устницата. Не искам в устницата нищо. Ела бе, малинка бе. Малинка бе. Какво трябва да се отнесат грубо, за да се усетиш, че може би възрастта не ти подхожда да се държиш така ли? Нахална. Не се усеща кога да спре. С една такава престореност, абсолютно без никакви скруполи, номинирам Миглена Ангелова. Първият, който номинирам е Миглена. Номинирам я, защото е много егоцентрична. Това е достатъчен повод ли? Big Brother смята, че поводът е достатъчен. Big Brother иска да разбере защо да номинираш Миглена за егоцентрична. Защото държи много на своите неща и когато някой от квартирантите е взел нещо лично нейно, което тя си е поръчала лично за нея, а няма друго такова в къщата, на нея и става много неприятно. Вчера, когато правихме менюто за седмицата, когато някой предложи да поръчаме банани, всички казаха, не, никой не яде банани. Тогава Миглена каза, поръчайте, ядете, защото изглежда някой взел от нейните банани. И това на мен ми направи лошо впечатление просто.